Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем трансформиращи състезания. Преди да започнем, ако искате още такива състезания, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. И сега, след толкова дълга почивка, нека видим дали късметът ни се е оправил. Последният път завърши много зле. Моля те, чекпоинт! Може да не финишира. Аз няма да финиширам. Ще да се спукам гумите, има някакво затъмнение, майка ти! Какво затъмнение те гони, бе? Виж, нещо стана с камерата, бе. Мега тъмно стана. Аз го изтървах накрая. Без да искам. О, хора, съжалявам, да това състезание ще съм малко тъмен. Не мога да направя нищо в момента, понеже почваме. Айде, аз съм най-отпреде. Блъскам жената за късмет. Може и да стане светло. И тръгваме. Да видим, ще има ли първо състезание и първа победа? Пожелавам ти да няма. Е, типа си върти гадняра! И веднага за карма ударих някакъв храст и се завъртях. Еми така се пада. Сега аз от море си идвам. Тука ще състезавам. Това нещо не може да се завърти в реалния живот никога от някакво тъпо храстче. По принцип да, това е бахти камиона, човек. Даже и брониран. Така, първи трансформ за нас, да видим. Първи. Раз, два, три! Небула, турбо, окей. Мале ти колко си напред, ако се трансформираш сега. Мале! И ми даде... Ариас. Какво е това? Бомби. Нещо не ми звучи много добре. Не е добро. Ако беше добро, нямаше да го получи, когато ти си тук. Оха бе, небулата, мислих, че е по-бързичка обаче. Небулата е бавна. Моля те! Не успях да взема слипстрим. Слипстрим, човек, моля те. Въй, какви супер кули хората имат. Оооо! Ама този май не си ми дава. А, какво беше той? Ако читваме. Дай. Тази е нова супер кола, не получава от мен до сега. Какво взе? И е мега бърза. И излизаме на офлот, обаче, което ще излезе мен. Да. Но това е една от най-бруталните суперколи за асфалт, които съм карал. Много е добра. Ами аз съм с Вагнер в момента, пък не знам. Е, по-добра от Вагнер. Е, това защо не ми го даде на офрода, бе, човек? Джип! Ай, лагена! Така, парагон ще даваш. Леле! Ти уважава един хубав парагон да си кара. Е, ти направо превъртя играта. Ти си втория. Не. Ама ти сега ще ме минеш. То парагона, брат. Айде, чао с парагона, своята електричка ще си последен според мене. Еми да, то... Ако сега малко трудно. Офрот, да, излизаме на офрот. А! Кажи как е колата на офрот. Еми не е много добре, честно казано. То моториста откъде се е появил? Не знам, някъде възкръсна той. Този с който се сип стримвахме... Брат, супер колите завиват по-добре от джипа на оффроуд. Това не е реално. Доминатор! Стар доминатор на оффроуд. Не, че не мога да го карам, ама не е със сигурност бърз. Добре, аз съм с много добра кола. Какво? Omnis. О, ти си с перфектна кола. Особено в момента на ръвичеста. Да. Топен. Добре, че в момента е сравнително права линия, че мога да държа доминатора в... Да! Топ спид. Аз тука малко скъсявам, което често казвам, не знам колко ми помогна. Вие ме настигаме по-скоро. Но има смяна преди това, така че... Я да видим. Дюк, отед. О, не! Ако бяхме на контакт, ще кажа да съм супер. О, не! Какво? А, познай, репатрак! Е, то е с формула. Ето и зад мен има някакъв бърз. Няма да се откажа, карам перфектно до момента. В смисъл, нито една грешка не съм направил. Много мотори им дава. Знам, а Гери, за коя трудна част ми даде са. Оле... Супер Даймонд нов фронт. А, добре. Трансформ. Поне беше бързо това. Пича с мотора си получи сърпъра. Давай. Който му се полагаше. Уинздор. Стига, бе.
така сливски момче. Аз имам по-висок топ спид от него, но ако успее да ми хване струята, ще стане много лошо. Струята! Струята ли трябва да ти хване? Струя, да, какво? Добре. Проблем с думата ли имаме, бе, Васко? Да. Не си помисли за нещо друго, че говоря. Разбира се, винаги. Знам, че при тебе винаги. Олеле! Защо на мен, върго класик? А, той получи една от най-бързите суперколи, GG. Аз какво ще получа? Ти първа позиция. Еми край! Играта си прави подигравки с мене за пореден път! Ще струша нещо, брат! Нямам думи! Карам перфектно! С ужасен късмет, иначе няма да стане. Нали? То няма да сме ние, ако не получиме тия букуци. Държа с пичър, който е на първо място. Държиш ти. Гледай сега, няма и трансформ близо. Ей, ще ми стане лошо от нерви. В смисъл, по-скоро той не може да се откъсне, защото се завърта на всеки завой. Аз съм с бавен трабант. И продължавам и да... Леле, МК двойка. Това пич лети в космоса тука. А, чакай, помисля, че ти го... Нилан Мъск, Старлинка виждам. Това няма да го читвам, защото не се знае дали ще ми го даде. Е, пича даже се удари. Леле. Ай, третия ме хваща. Ай, дай ми нещо бързо, бе! Добре, разгеле, Итали, GTB, къстъм. Ама за кога? Изпуснах чекпоинта, защо този го сцепи, аз не успях! Това е тази малумна игра, ти ебаваш ли се? Еми да. Напредете ги цепенетата на завоите като хората, не мога да сега да си загуба първото място, потенциала за първо място, заради някакъв тък чекпоинт, дете сложа на някакво нелогично място. Аз, а, видях кой си изтървал. Ето, да, и още хора. И още хора го изтърваха. Ох, има трансформ. Ако не ми даде нещо супер тука... И на мене, то ще си остане първи тоя с минито. Аз май съм трети. Може и четвърти да падна. Ти ли бе, брат? Ти ли? Аз не знам как оцелях... Не знам, ти получи такива бавни неща. Не знам как оцелях в топ 10, разбираш и пакър. И такова, и флатбет. Хайде! Това е по-добро ускорение! То сега ще вземе и слипстрим. Четвъртия ще ме мине! Оооо, реве ми се. Цепя всичко! Аз ще разцепя на някой главата! Защо прайоти? Защо на мен прайотито? Няма време. Той е откачи. Ако не бях ускорил на завоя, нямаше съм първи. Но тъпия скапан, нисък пайот и мобил, не можа да кара по стената и се завъртях. Ей, даде ми доминатора и сега. Бич, как ще ми дадеш пайот? Еми, GG, аз съм девети. Всичко друго. Няма какво да направя, хора. Нелепата загуба, майка ти изсъхнала. Аз нямах вода седмицата, когато... Ти беше на море и не стримвах, защото изглеждах като утрепан. Мазани всичко гадно. Аз щях да си счупя носа. И сега ми се вижда, нали, раничката. Как ще счупя да си чупиш носа? Бях с GoPro-то на главата и ударих топката с GoPro-то и то направо... Защо си ударил топка с GoPro? Искаш да ударя с глава? Знаеш, че имаш на главата GoPro. Еми, ей така мислих, че няма да падне. Айди, пипирудец, маля аз колко съм назад. Аз взех летящия опресор, защото ме мързи да търкам гуми. Ти? Аз го взех него, защото е по-добре в завоите. Да, но зависи дали има завой. Има, има. И сега сме на чиста права. А, не, завой. Добре. А, така, завойчета. И сега, който не може да ги взима, първи ще замине. Да? Аз съм зад вас точно. Ти ли си втория? Не, но съм зад вас. А, ти да, ми аз гледам двама червени, не знам кой от двамата си. Айде, а, добре, Дюн. Мале, помислих си, че брикейт и шак да откача. Що бе, брикейт е много як. Дюнче, по-добро е. Усети ли сарказма? Да, усетих го. Просто, нямам сили, ти казах дори да се смея. Разбирам те, и аз им така се почивка някой път. А, то ние на почивката винаги се изморяваме повече, отколкото докато работя. Е, толкова ти е забавно, не е измаряне по принцип. Просто е физическо напряга. Еми, всеки ден се прибирахме в 7 сутринта и ставахме в 11 за плаж. Не могаш? А, ти... Аз никакъв шанс да отида в 11 на плаж, ако съм... се прибрал толкова. Това е ретро нещо, бе. Е, няма са, отишли сме на море и за купони. Ама ти нещо прекаляваш с твоя късмет, май. Пич,
Моля ти се, остави ме да съм първи. Не ми говориш, защото сега ще ме уроча, ще ми даде... Как се казваш... С това е... Стокейт. Еми, супер! Аз една седмица не съм играл състезание, забравих имената на кучето. Нали? Басе, ще те убия, брат! Ще те размажа! Трипер! Това тук да те блъсна! Ще блъсна! Пускайте контакта! Мале, виждам ви как ме настигате всички, майната ви, бе! Говорил, още един път да не искам как коментираш моите неща. Чакай, че аз току-що щях да направя много голям гаф. Желавам ти да паднеш от моста. Ами аз съм с бавна кола, пич. Съм с бърз, бърза съм. Много бърза. А, ето те. Ще ти фърля букука. Добре. Чао. Ти ли си този, който идва за теб? Да. Пусни ми слепстрим, длъжен си. Ай, той е отпред! И той отпред не ви дава! А това не си ти този... Василе Тъмън, ще да те поздравя, брат. И то друг българин ми пусна. Мерси, този човек предния път ми пускаше. Жив и здрав да си, брат. Гадове! Давай да ги късаме. Ама защо на най-дългата права съм с тая кола, бе? Това как ще го завия? Брат, няма ли смяна? Ето сега чак. Оле, аз какво получих? Оле, ле, карма! Как сега? Мале, виждам първия колко ме е дръпнал. Техникъл. Техникъл е добър. Да, не е направа. То тук не е права. Мале! Вас е само да ти припомня, че съм толкова назад, че не знам дали сте слезнали от магистралата. Да, споко, аз. Не, ти не си. Ти си с по-бързо в момента. Ти с това военното ли си? Уинки! Ето ми. Какво правиш, бе? Дрифтя си, брат. От слип стрима не може да спрат и си увадя колата и почна да за нас. Добре. Моментът на истината. Мотор. Опресор. Rapid GT. А тоя какво вземи земник? Връщаме се. Тайфун взе. Да. Ма след тоя камион тайфуна няма да ми спаси състезанието. Добре, как? Особено като той е взел формула. Какво казваше? Как ти дава такива коли? Ами, то ми дава супер кола, после ми дава камион, така че... Да, на мене и камион и не супер коли ми дава. А, камион не искаш да ти даде камион? И аз искам да ти даде камион. Виж, понякога е добре един камион и после само хубави коли. Да, но аз не бях само с хубави коли, бях с средни коли, така че... Не е много зарадване. Ето, това си признавам, сега това е хубаво, май. Еми, хубаво е по-бързо от мене. Ти ме изпревари и тъл... Не, аз говоря за... Аз вече смених колата. А, аз сега съм с нещо ново. Хачура Арк, какво е това, бе? Ай, бързо. Rapid Scout MK2. Това буквално е... полицейска кола. Оле, някой е получил джърни. Ето и 100 кейда. Ето и Цербера. Ето ги и финала. Еми, любимото ми число. За финал няма лошо. Добро състезание, като изключим камиона. Оле, не, чакай да го изпреваря тоя. Аз пак правя 9-та позиция. Еми, може ли да те путна за късмет? Не, тя не носи късмет. Не, носи. Сега ще я удариш, видиш как ще ми донесе. А, това не се щупи, моля. Не ме видя откъде минах, нали? Видяхте. Да прави някаква страшната потия. Едва не успява да спра тук на завола, не видях, че сме насам. Оп. Те доста хора объркаха. Ми, брат, те така са го направили, объркващо. Като гледаш картата и не виждаш на къде ще тръгнеш. И сега заради това, че сме с електрическа, нямаме топ спид и ще го изядем много тежко. Аз си мисля, че на друга посока ще караме, така че... А, ние сме на контакта, забравяй! Леви, никой ми наприх! Въртя се още по таван. Добре, аз успях да оцеля след тия сблъсъци и взех супер кола. Аз ще спя в този пич на зеленото. И... Какво ми даде? Даде ми танк! Айде... Не танк, да имаме звериги. Тука стана катастрофата, буст! Ще успя ли да се измъкна? Добре, успях да се измъкна. Би, защо? Ей, ти искаш контакт, сега питай защо. На той българин, дето ми написа първи е с мотор. Той е добре. Ще писат под мен да ме въртят. И разбира се. Аз не ги бутам. Какво сте такива наглеци? Така. Красота. Няма да го коментираме как се казва. Кво стана, бе? Знаеш, от това ще го кача само да гледате как ме шиво. Не.
чудо. Гадната кола да заради гумите се завъртя. Защото не са оффроуд. Ще ме пусна отново. Тоест формулата, какво е проблема, ей? Маре, какво получих току-що? Маре, какво е това, бе? Защо не ми го даре на магистралата? Защо не ми го даре на магистралата? Което прави е да ме потъпи на магистралата ли си стигнал? Ами не, ама излизам от тунела след малко. Аз дори нямам помен от тунела. Брат, имаше един с формула, дето просто се реши ме потъше. Така. И това ми е първи гав това завъртане за три състезания, така че... Тъйде, това е третото. Винаги мога да те пусна. Да, да, това ми е ясно. Ай, получих такси. Това ми е да съм топ 20. Ай, почнаха с обидите в чата. Мале. Успя да се измъкна от тази катастрофа. Мамбата обаче не е много добра кола за контакт. Докосват и не съм аут. Добре, че получих таксито тук, защото на мене не ми трябва висока скорост в момента, а... Малко пред... Винаги ти трябва висока скорост. Не, не го предсаках. Ако не ти па трябва толкова, просто намали. Не ми трябва... Мале, чакай, че... Въй, удариха се! Втория и третия се удариха! Трансформ. Втория и третия. Оле, получих клик, човек. Не! Айде, топ 10 ми е целта вече. Аре, пич, не искам да ти... Преча на състезанието, ама ти ми пречиш на моето. Пусни ме да мина. Това успях да го удържа. Пич, пусни да мина, не искам да те блъскам. О, втория ме настига. Мале, втория ме издруса отзад. Братле, съжалявам, ама не мога да те чакам с това. Той е с перфектна кола за офрола. Сънрай си, какво беше там, сърка. Не, той тука ще ни... Мале. Той е в него. Той е айде! В него. Не успях да взема завоя заради шиварата кола! Падна от картата или... Заклещих се между две борчета. Дай сами, дай... Джип. Завъртях се, защото пресилих скапаната кола. Това знам, че не е много добро на... Това заклещих. Набирам мега бавно. Ой, те са бавни! Те са дори с още по-бавни! Красота! С леката надежда да хвана това пред мене, мислих си, че може би ще овладея колата, ако поднесе... Дава това. Дано няма трансформ скоро, е има. Мисля, че видях къде си бил там, но... Какво е това, бе? Не, абе, ще ми даде ли да... Ще спре ли да ми дава такива бабешки коли, не мога да разбера. Ай, т.е. мотор, то май сбати. Коли, когато карам Bobcat. Аз карам Garden Shed. Добре, бе, даре ми перфектни коли, обаче на оффроуда и сега на магистралата точно човек ще ми даде таратайка. Направиха ме да мале... Някакъв го блъсна отзад и той ме удари мен и не можа да завия. Дори не мога да взема слимстрим. Дори не мога да взема слимстрим от някакъв скапан джип пред мене. Няма да има топ 10. Не знам дори къде е следващия трансформ. Не иска да блъскам хора просто. Мале, останалите зад мене как ме настигат? Аз карам със 140 пич на магистралата. А получих във турела някаква мега клас, която вдигнах 200 и нещо. Ти ще си моят... Ай, заминах. Братле, като няма да ми пускаш слипстрим, ще направим ето така и няма проблеми. Имаше два избора, избра лошото за теб. Съжалявам те. Дъб съм. Да, да изтрим чата, че ти е почеха да се псуват. Ооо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 о
Играта ми бърка в здравето. Аз съм самотен на магистралата. На коя позиция си? Пред 14-ти, а не 13-ти. А, настигат ме. Някакъв с него. Да, виж брат, аз получих най-бавните коли на най-дългия път. Формулата мога да настигна някой, най-вероятно мога има да има още цели 30 чекпоинта! Е, ма те, нали знаеш, че тя 30 са набити буквално на едно кръгче там. Няма значение, 30 си 30. 30, ама трябва да получиш маневрени коли, не със топ спид. То ще е хубаво, ако има и смяна изобщо, да. Сандата е чак на пътя на... Ай, ти си с формула, ти тука сега ще ги изядеш. Аз съм на правата с формула, което означава, че сега ще ми я смени. Ай, не сега, какво ще ми даде? Да! Спидо, благодаря! Изполи ми се в очите още веднъж. Притесних се това да не ме удари и затова направих по този начин за воля. Ай, пич мръдни!
Той ми блокира пътя и очаква да не го ударя. В смисъл, аз откъде да мина? Даде ми много добра кола за тази част. Стига да ме пусне на частта. Маре! Ето тук Саша го блъсна заради това, че блъсна нарочно оня пич. Кога влизаме в не. Гери го бе, ей! Ей, сега влизаме в офроуда. То е лесно, то си тилт на пред мен. 9-10, 9 съм. Аз съм 6 и спечелих някоя друга позиция тук. Дай ми те се рак. А, само да ти кажа, че Диния блъска много. Нарочно. Да, мен ме блъскаха много по едно време нарочно, аз затова съм толкова назад, иначе аз съм в топ 5 най-вероятно. Ето го. Малкият ми зе... А, така, получих мотор. Ох, не, получих рокерски мотор обаче. Нищо, пета позиция ще взема. Ела тук, ела. Колата е прилича на лодка. Пича с мана. Пета? Мале, ако беше кросов мотора... Ако си на седми позиция, няма съм недоволен. Не, дръж. На косъм. Полицейска да кола. Няма да задържиш. Айде сега, давай смяната. Финал! Еми, GG. Дари ми стокейт за финал. И ти си GG. А, моля, аз бъгнах през оградите. Вай. Не. Добре, пети. Доволен съм. Искам босната да се задържа. Кикна ни! Да, кикна ни всички. Тъбъл да завърших. На практика си го завърших, имаш един за пред мен. Ще има апдейт на сървъра. Буквално завърших и приключихме. Ох, от последният път късмета тръгна тежко надолу и днес също ни болеше. Все пак не се предадох и успях да завърша в топ 10 във всички състезания. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!